Глава 1. Мисионерите. 19 век, когато религиозните култове са били единственото нещо, в което хората все още могат да вярват, групи от християнски мисионери са изпратени из цялото земно кълбо, за да разпространяват Божията воля. По-специално една от групите стига до мистериозен полуостров, скрит от големи вледенени планини. Но мисионерите не би трябвало да бъдат там. Това не е бил техния път. Но нещо ги е накарало, нещо ги е насочило натам. Нещо като вик. Нещо ги е повикало. Може би Бог, а може би нещо друго. Те обхождали целия полуостров в търсене на нещо, но не знали какво точно търсят. Принудени от някакво шесто чувство. Сънища, видения. В тези видения християнските мисионери започнали да виждат нещо. Пирамидоподобен артефакт. Те не знаели какво правило, но започнали да го почитат и да му се кланят. Рисувайки го на стените на пещерите из полуострова, може би вярвали, че бил подарък от Бог и им обещавал най-ценния дар от всички – вечен живот. Заедно с артефакта мисионерите започнали да виждат и нещо друго. Висок червен мъж, ходещ измежду тях. Същество, което не било човек, на което те започнали да се кланят, както се поклонявали и на артефактът. Бил ли е този полуостров обещаната земя от Бог? Бил ли е този червен мъж самият Бог? Няма как да знаем. Но можем да бъдем сигурни, че след дълго време нещо се е случило. Появила се заплаха на полуостровът и започнала да ловува мисионерите. Какво е било и откъде е произлизало, е незнаено в момента. Но скоро ще разберем какво се е случило и откъде идва съществото, което мисионерите виждали. А какво се е случило с мисионерите, е трудно да се каже. Дали загинали, дали се превърнали в съществата, които дорисували, какво наистина се е случило с тях. Скоро ще разберем. Глава 2. Рибарите. 1979. Един век по-късно. Докато светът не знаел какво се е случило с мисионерите и защо изчезнали, група рибари решили да напуснат континента и да отидат на неизвестен остров. Там те построили колиби, ловили риба и останали известно време почитайки християнският бог. Рано или късно обаче рибарите щели да открият сложна система от пещери под острова, богата на специален златоподобен електромагнитен материал. Откритието накарало рибарите да обходят всички пещери из острова. Ни наред, може би седмици след като те започнали да копаят ценния минерал, нещо се случило. Имало нещо в пещерите. Нещо, което те не можели да разберат. Нещо, което щяло бавно да подчини умовете им. Нещо, което те намерили, бил странен артефакт, направен от така нареченият минерал. Някак си потикнати от нещо, те го намерили. И то ги викал, чрез сънища и видения. Все повече и повече сънища и видения. Артефактът накарал всеки от тях да поудее. И скоро хора започнали бавно да умират или да се превръщат в нещо, което не са. Масови убийства, странни действия, кланяйки се на странният артефакт, рибарите дори не могли да спят с месеци. Твърде много били подложени на артефактът, но за щастие малка група от рибарите успяли да устоят на виденията и решили да спрат тази лудост и да разделят артефактът на 6 парчета. Те вярвали, че това щяло да спре виденията и най-накрая щели да си върнат приятелите обратно. Те скрили всичките части в различни пещери из острова и ги предпазили с кръстове и разпятия. И това изглеждало като единственото нещо, което могло да спре обладаните им приятели. Но когато покварените рибари разбрали за предателството на техните братя, тяхната реакция била безмилостна. Следвайки колелото на виденията си, всички предатели били брутално убити и закопани. Нямало никаква милост. Покварените рибари са опитали да потърсят навсякъде, за да съберат частите и отново да сгубят артефактът, но те успяли да намерят само 5 от 6 части. Без последната част останалите били безполезни, както самите рибари. В този момент те били оставени сами в пещерите на гората. Да умират сами, без надежда. Никой нямало да върви под тази покварена земя, поне за още 45 години.
Но виденията все още викали и търсили и нямало да се провалят този път. Викали, търсили. Викали, докато някой не ги чуе. Глава 3. Възходът на Sahara Therapeutics. 2010 година. Фармацевтичният сектор с най-скорошното развитие на технологията е доста напреднал, но все още никой не е открил ключът към вечната младост. Две големи компании воюват, коя ще успее да го открие първа, а те са именно Sahara Therapeutics и Pavcorp. Те били главно средоточени в изобретяването на вечната младост, но не чрез технология или модерна медицина. Те вярвали, че ключът се криел в миналото, в древни артефакти. Състезанието между двете компании намира своят край, когато най-накрая изследовател от Sahara Therapeutics, Матю Крос, някак си намира древен артефакт на отдалечен полуостров, който на теория се предполага, че може да връща хората от смъртта, благодарение на саможертви, и да доставя безсмъртие. Това е същото място, където християнските мисионери изчезнали. Полуостровът сега бил обитаван от особена общност канибали, не само примитивни, но също религиозни. Канибалите се поядисвали в бяло и рисували кръстове по телата си. Какво се случвало там, било мистерия. За да продължи към експериментната фаза, Sahara Therapeutics ще започнат строежа на подземна лаборатория под земята. Но това не е достатъчно. Дори експериментите по артефакта да дават добри резултати, Матю трябва да пожена успех възможно най-бързо, за да може да излекува своята дъщеричка болна от рак, Меган Крос. Затова Матю решава да експериментира именно върху деца с първите опити да калибрират артефакта. Първите резултати били чудовищно потресаващи, големи маси от месо, ръце и крака, които могат да ходят, нечовешки същества, които никой не може да разбере, и така наречените Арамзи, Вирджиния и Калмен се родили. Всичките продукт на нелегални експерименти. Някои ставали мутирали бебета, други в по-добър, но все така ужасен вид, превръщайки се в по-човекоподобни мутанти. Сега виждаме, че това е същата съдба като тази на мисионерите. Никога не е ставало въпрос за местните жители на полуострова. Всичко е било заради мутантите, които артефактът създавал. Мутантите обитавали ли били полуострова дори и преди това, или мисионерите били първите, които да стъпят крак там, намирайки първият артефакт, раждайки първите мутанти, съживявайки техните хора. Всичко придобило смисъл. Мисионерите дошли на полуострова, повикани от нещо, изпратени да намерят артефакта, рисувайки го в техните умове чрез сънища и видения. Те започнали да вярват, че било знак от Бога, подарък от Бога, видение от Бога, и започнали да му се кланят. След като го намерили, те започнали да връщат хора от смъртта, жертвайки някой друг, който по-късно бива съживен чрез същия процес. По този начин повечето от мисионерите били изложени на артефактът и бавно ги превърнал в мутанти, нечовешки същества. Точно за това има рисунка на Вирджиния в една от пещерите. И ето как немутиралите мисионери намерили своят край. Те били убити от своите покварени братя. След това мутиралите мисионери напуснали пещерите и започнали да живеят навън в мир с тези така наречените канибали. Sahara Therapeutics няма да разкрие на света резултатите от експериментите, които те провели, нито мутиралото население, обитаващо полуострова, но ще промотира новите си открития и първият артефакт, като единственият път до безсмъртието. Все повече и повече списания ще говорят за него и той ще стане един от най-важните открития на периода. Междувременно, Матю Крос живее личния си живот в проблеми и неразбирателство с жена си, която по-късно издава ограничителна заповед. Но след като заплашва, че ще вземе дъщеря си с нея чрез пълно попечителство, мистериозно е намерена мъртва. Не след дълго, за да излекува, Матю води дъщеря си до мястото на артефакта, без да знае, че това ще доведе до трагичен край. Само след няколко минути едно от мутираните деца ще избяга и убие всеки по пътя си. Матю, бъдейки един от малкото оцелели по време на атаката, решава да върне дъщеря си обратно към живот, благодарение на артефактът, но за да го направи се нуждае от нова саможертва. След като други учени разкриват трагичния край на експериментите, Sahara Therapeutics решават да уволнят Матю и да спрат целият проект. Но въпреки това Матю няма да спре и решава да използва вторият артефакт, за да причини самолетна катастрофа на полуострова. След това Матю ще бояди със себе си в червена боя и ще претендира, че той самият е високият червен мъж, на който сега канибалите и преди мисионерите са се кланели. В самолета Матю намира перфектната жертва, малко момче на име Тими Лебланк.
син на Ерик Лебланк, професионален оцеляващ и веб звезда, който се опитва да поддържа семейството си след нещастен инцидент, който коства живота на жена му. За жалост на Матио, Ерик е все още жив и вижда как именно Матио отлича синът му, след като се събужда. Ерик няма да спре, докато не си върне синът обратно. И тук започват събитията от The Forest, или на български Гората. Глава 4. Гората. Ерик ще търси синът си навсякъде, над и под земята, откривайки канибалското население, обитаващо острова и зверствата, създадени от артефактът, но умът му не е добре. Той започва да вижда червеният мъж, който отвлече синът му навсякъде, на изоставените яхти, на плажовете, навсякъде, където и да е. Той го вижда. Дали е само илюзия заради случилото се, неговият разум ли се шегуваше с него, използвайки болката, или по-скоро беше видение, насложено му от странната сила, живееща в тази смъртоносна земя. Може би да, може би не. Рано или късно Ерик ще открие тайната лаборатория, направена дълбоко под земята, и зверствата, които крие. Лабораторията, която е пълна с мъртви тела, животи, отнети от мутиралите деца, които успели да се измъкнат по-рано. Спазвайки обещанието към себе си да намери своят син, Ерик ще намери първият артефакт и вътре в него той ще намери Тими. Докато болката от случилото се го тормози, Ерик забелязва, че има мъртъв мъж в съседната стая. Това е червеният мъж, а именно Матио Крос. Когато Меган бива съживена благодарение на жертването на Тими, тя убива баща си, единственият мъж, който прави невъзможното за нея. Но сега, след като Ерик е тук, гледайки мъжът, който убива синът му, той не може да приеме случилото се. Както Матио съживи дъщеря си, убивайки Тими, сега Ерик ще съживи Тими, убивайки Меган, все още скрита в лабораторията. След като Ерик убива Меган, той ще открие, че всичко е било напразно. Първият артефакт се нуждае от жив заместител, а не от мъртво тяло, за да бъде активиран. Ерик уби Меган, но това не е достатъчно. Вече стигнал до тук, загубил надежда, Ерик ще намери вторият артефакт. Този, който разби неговият самолет. Той има шанс да спаси синът си. Като направи това,
което Матю причини на него, или може би ще спре машината, приключвайки всичко веднъж завинаги. След като той и всички други оцелели биват спасени, Ерик публикува книга за неговото лично преживяване и мерзостите, извършени от Sahara Therapeutics. По време на предаване на живо, Ерик е поканен с неговият син и именно тук Тими показва страничните ефекти от ползата на първият артефакт. Тими ще има мутации за остатъка от живота си и ще прекара повечето в търсене на лек. Това ще го заведе именно до вторият остров, където не Sahara Therapeutics, а Puff Corp планират нещо. Ако сте стигнали до тук, изключително ви благодаря за вниманието, надявам се видеото да ви е харесало. Отнеми цял ден за направата му и ще съм изключително благодарен, ако оставите един лайк. Ако сте доволни, разбира се, пък ако не сте, може да оставите коментар по-долу с някой съвет за импрувмент. Вие гледахте част 1 от историята на The Forest и Sons of the Forest. Не забравяйте да се абонирате с камбанка за още такива интересни видеа. За вас бях аз Све от Dads and Chill и ви пожелавам приятен остатък на денят ви. Чао и до нови срещи!